Темата да има или да няма коалиционно споразумение и до кога и днес напрегна за глобката. Още от Десислава Ризова. Добър вечер. Добър вечер. С думите все още сме само с глобка, а не коалиция. Днес продължаваме промяната Демократична България. Обявиха, че няма да подпишат коалиционно споразумение с ГЕРБ. Сега те поискаха да минат още 9 месеца като оборот от ротацията и едва тогава да се мисли в тази посока. ГЕРБ пък бяха категорични, че няма да отстъпят нито от искането си за коалиционно споразумение, нито от искането си за пропорционално на електоралната тежест представителство сред министрите. И обявиха, че не приемат обвиненията в корупция, защото такива биха могли да бъдат отправени и към редица действащи министри. Коалиционното споразумение да е според електоралната тежест, поискаха от ГЕРБ. И договорката да е Борисов-Петков, защото Габриел и Денков били само компромис. А коалиционно споразумение е такова, което се прави в целия Европейски съюз. Пропорционалност на базата на изборните резултати и споделена отговорност. Преглед на министрите и в зависимост от това може те да получат 90%. От Продължаваме промяната Демократична България отговориха, че още има само сглобка, а не коалиция. И искат да бъде регламентиран първо въпросът с регулаторите, обяви Петков. Искам да кажа ясно на господин Борисов. Сглобката сега трябва да си довърши вторите 9 месеца от тази работа. Ако видим, че ГЕРБ реално са готови да свършат тази работа и тогава, след 9 месеца, можем да говорим за коалиционно споразумение. А час по-късно ГЕРБ отхвърлиха офертата и напомниха, че са първа политическа сила. Преговорите по коалиционно споразумение са крайно наложителни, тъй като смятаме, че е време политическото лицемерие да спре. Ние категорично няма да отстъпим от това. Време е да запретнем ръкавите. Време е да видим как реалните реформи ще продължат, защото ние не се казваме продължаваме управлението. Ние се казваме продължаваме промяната. ДПС и днес обявиха, че няма да участват в кабинета, но се обявиха за пропорционалност на сглобката. Аз смятам, че трябва да бъдат честни към българските граждани, да е ясно какво ще правят, как ще правят и да си го подпишат. То е ясно, че те са в коалиция. Няма защо да се лъжиме. ГЕРБ вече са определили преговорен екип и заявиха, че в редица министерства на Продължаваме промяната Демократична България има съмнения за корупция. И още една линия на конфронтация. Днес от ГЕРБ припомниха гласувания, в които Продължаваме промяната Демократична България са разчитали на така наречените плаващи мнозинства, с които се прокарват решения, които са в ущърб на интересите на партньорите им. Възраждане ги подкрепиха, като казаха, че миналата седмица Продължаваме промяната, цитирам, са ги молили за гласове. Слава Ризова, благодарим ти. А какъв е коментарът?